Добре, тук съм. Отново игра с Вената, както винаги. Естествено, ще има Among Us само с него. А дали ще има с някой друг? Продавам ги брата по 2 евро марки. И така. Има ли още на лигнисти? Няма лог се. На лигнисти, мера. Отиваш с чашка и ти ги наливат. Аз не трябва да знам какво е наливани. Никой не го е видял. Окей. Другия е Хинга на Хинга. Хинга и не е некои след мен е Хинга. Хинга е човек, това няма фобия нене. Значи за малко се е възможно, но тук се случва чу. Като... Аз не знам, че са малко. Върпай се ти не навита ме. Значи Хин, че ти... Аз видях как Хинга вента на камерите бях. Аз ви казах, че Хинга новини ми вярват. Аз викам, на мен ми се стори, че Нено вентна. Не, не, Хинга вента в офиса. Аз какво ви казах в началото? Цвети Хинга, защото Хинга защитава с цвети. Аз пък защитавам цветите. Не съм импостор. Както и да. Аз съм с цвети. Какво? Това беше много тъпо. Къде? Разкарай се.
дайте да говоря така за гаджета ми. Малок се, малок се, чудяк. Малок се? Да. А къде е трупа? Добре, не имам се. Е при мене, ако. Да. Добре? Добре. Ама не. Аз си шкувах, ама не начале. Трябваш по-рано да кажеш. Ще забавно. Ще забавно. Та, ще кажеш ли къде е трупа, или? А, добро. Да. Но не ме писало. То само менко трябва да бъде. Не, аз съм го се устрели спокойно. Не съм казал нищо. Ако в момента всички са бъркани малопса, аз не съм. И когато казвам някаква, както трябва информация, и никой не волтва, а сега просто тронах с едно малопса, нали просто ще навърба тук там каза. А чакай да го волтна тога! Моя кареца! Замахана малопса. Венци обаче. Малко! Тега разбавя на стрима. Отиваме на стрима да гледаме това. Да спрем да. Да спрем да погледнем това нещо. Просто дали ще интересно ми. Оксана, знаеш, че не съм виновен аз. Не слушам, не знам. Знам. Ако съм скип, да знаеш. Не е смешно. А, е трагично. Не е вярно! Аз тегля тука файла. Пори, пори, пори! Но notification от фонта. Кой? Кво? Кой е файла, дали се? Къде си? Венци изчезна това. Аз на намерихите изгуби. Сори. Къпя се. Как сме днес? Така ли е? Мора Венция. Импосто какво? Току-що е станало, ще го видях как гледа през решетката. Парапапапа! Знаех бърче как го дава по крещ трупа. Сега за мен, когато съм напълно сигурен, къде той е другия. Аз не го идвам. Къде идваш? Бях на отзве. Дай, и кога ти издам, какво правиш? Бях на дървото. От къде мина? От електрико. Бях на горе. Не си минал от... Дали се разминахме? Е, преди той да фраза, преди да фраза на О2. Аз сега го казвам, Борис чуе 100% ще отпиля по края трупа. За другия не съм сумиря. Меко беше там. Аз някой си не съм видял. Аз ти Борис чуе Хинга. Да бе, ще пак каза. Те така омраза пикня в курканче. Не, не бе. Защо винаги на всеки съм в... Добре, че си останах с Венци. Не бе, беше Цувито. Айде! Менко как навидя двамата, какво си каза?